Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро с новините по света и у нас в 7. Министърът на вътрешните работи Атанас Илков ще представи докладът на МВР за проведените в неделя парламентарни избори. Очаква се той да отговори на отправените въпроси от президента Румен Радев относно действията на вътрешното министерство по множеството сигнали за купен и манипулиран вот. Вчера от министерството заявиха, че обобщеният доклад, свързан с приключването на извънредните парламентарни избори, предстои да бъде внесен в президентството, парламента и Министерския съвет. В разпространена до медиите позиция, държавният глава заявява, че българските граждани имат право да знаят в чий интерес работят институциите и дали някой чрез купуване на гласове, заплахи и рекет прониква в Народното събрание. Сред въпросите, зададени от Радев, е и дали са използвани държавни органи като бухалка над кметове и бизнеса за гласуване под строй и дали е бил впрегнат криминалният контингент за набиране на гласове. Общото събрание на съдиите от Върховния касационен и Върховния административен съд ще избере своя представител в Конституционният съд. Между двете върховни съдилища има споразумение при всяка ротация да се редуват при излъчването и избирането на кандидат. Сега е ред на Върховния касационен съд. Всяка от колегите излъчи кандидат за конституционен съдия. Така, те са трима. Заместник-председателят на Върховния касационен съд и ръководител на Търговската колегия Евгений Стайков, Галина Тонева от Наказателната колегия и Светлана Калинова от Гражданската. Конституционните съди имат 9-годишен мандат. Испания е в траур. Десетки хора продължават да са в неизвестност след смъртоносните наводнения. 158 са жертвите до момента. През вчерашния ден 1200 души подкрепени с дронове и се издирваха оцелели. Стотици доброволци и служители на гражданска защита от различни части на страната се притекоха на помощ на хората във Валенсия. Общинските власти координират разпределянето на храна и вода за пострадалите, които прекараха поредна нощ без електричество. Метеорологичните условия остават осложнени, което наложи спирането на движение по 5 жп линии, както и 4 високоскоростни влака. Израел извърши нови въздушни удари по южните предградия на Бейрут, първите за близо седмица. Израелската армия започна офанзивата си срещу Ливан преди месец с аргумента, че тя е срещу цели на подкрепената от Иран групировка Хизбула. Иран предупреди, че ще даде брутален отговор на израелското нападение срещу ирански военни обекти в събота и подчерта, че Израел ще съжалява за това. Израелски източници от разузнаването са заявили пред американския сайт Axios, че Иран подготвя голям удар от територията на Ирак, който ще бъде извършен до дни. На този фон, държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен съобщи, че има значителен напредък в преговорите за прекратяване на огъня между Израел и Хизбула и че Вашингтон работи усилено за постигането на споразумение. Преслужбата на Белия дом е променила официалната стенограма на разговор, в който президентът Джо Байден изглежда нарича привържениците на Доналд Тръмп буклук. Промяната е предизвикала възражения на федералните служители, които документират и архивират подобни изказвания според източници от Белия дом, цитирани от Associated Press. Байден предизвика бурни реакции заради думите си към латиноамерикански активисти. Те бяха в отговор на коментар на комика Тони Хинчклиф, който нарече Пуерто-Рико плаващ остров от буклук по време на митинг на кандидата на републиканците. Според стенограмата, преди промяната, Байден казва, че единственият буклук, който вижда, са неговите поддръжници. Редактирането на стенограмата е направена след консултация с президента. Кандидатката на демократите Камала Харис се дистанцира от коментара на Байден, а Доналд Тръмп демонстративно се качи на буклукчийския камион.
Днес е денят на народните будители. Чествания ще се проведат в цялата страна. По повод празника пред сградата на президентството ще се проведе тържествена церемония по издигане на националния флаг. Държавният глава ще приеме строя на националната гвардейска част. След церемонията в гербовата зала на Дондуков 2, държавният глава ще отправи приветствие за деня на народните будители. На церемонията ще присъстват представители на културни и научни институции, на университети, училища, творчески съюзи. Поканени са и представители на държавните институции. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.